Здравейте! В днешния епизод ще разгледаме въпроса: възможно ли е мелничките мила да смилат безглутенови брашна? Някои от вас ни попитаха, може ли да смиламе елда с мелничката, и нека да видим как става това. Мелничката е фиксирана в позиция за финно смляно брашно. Първо я пускаме, след което изсипваме и зърното за мелене. Само след мъничко имаме готово смляно брашно от елда. Искаме и да проверим доколко мелничката се е справила с финното смилане. Ето, погледнете. Имаме прекрасно финно смляно брашно от елда. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!